Дойдохме до Гърция. Преди малко с колегите споделих, че кризата на кризите, заедно с това е и съседна държава, и същевременно, макар и съседна държава, макар че всички ние сме пътували, част от нас работят или родители работят там, се оказва, че доста трудно проникваме в менталитета, в логиката, в обяснението на кризата, която преживява Гърция. Гърция преживява една особена, различна криза от онези, които преживява Ирландия, Португалия, Испания в някаква степен, която и през нас преминава. Как ни се отразява, професор? Кое как ни се отразява? Кризата. Кризата в Гърция, те първо ще видим как ще се отрази. Очевидно, че ще има проблеми и за България. Вече единия е известен, коментира се, така наречения превентивен данък 26%. Вече законово този въпрос е уреден, но той не се реализира. Да се надяваме, че ще си остане само на хартия, защото това би засегнало силно икономическите отношения между двете страни. Същевременно обаче проблема с Гърция е по-широк. Той е европейски проблем. Гърция е като върха на айсберга. И как ще се разреши проблема на Гърция е въпрос, от който ще зависи в някаква степен и бъдещето на Европейския съюз. Затова ние дълго, така да се каже, подготвяхме днешният дебат. Очевидно, че в рамките на 2-3 часа няма да изчерпим проблемите, но се надявам, че ще заразим и младите хора, студентите, да мислят по този въпрос. Целта на нашите дебати е тъкмо такава. Да дойдат експерти с различни позиции по една обща тема, за да може студентите да боравят с различна аргументация, сами да стигнат до извода си. Иначе е лесно да четем лекции. Това го правим години наред. Въпросът е, наред с лекциите, да помогне на младите хора сами да се научат да преценяват. На базата обаче не на всезнайковщината, а на базата на експертно мнение. Това е целта ни и днес продължаваме с тази поредица от дебати.